Switch it up like И това е Емо тук с нас. Хора, днес ще реагираме на тези деца, които вчера да си преглътна, че ядох. Ще реагираме на тези деца, които имат много смешна реакция, когато им се падна легендарка. Минава самолет. Ма кой е? Взехте всичките за мен. Емо, тихо, снимам клип, Емо. Значи, пак ще ви повторя, ще реагираме как други деца реагират. Реал, като им се падна легендарка. Емо, по-тихо! Ама да ми... Няма ти отвори, аре, по-тихо. О, беби, рака. Сега трябва да се падна легендарка. Принц! О май гад! Майко, това дете сред ли е, бе? What's going on YouTube? My name is TZ and welcome back to another brand new video, and today we'll be checking out top 5 most hyped and funny reaction from kids after getting a legendary. But before this video actually starts, I want to ask you guys something, and the question is, how is my new logo and banner? Hope you guys liked it. If you guys want to channel intro maker, if you are a check description for intro. Айде. Когато ми се падна Лава Хаунт, аз дори не се радвах, просто казах супер. Това не е зарадване. What up guys, it's Randall here and it's time to shut up man. I'm trying to buy this legendary chest. I'm so fucking McGee is there. Anyways, I'll just see if anybody's waiting. Wait, Ryan, I know I have to always get a legendary and a legendary chest. Me too. What? What happens if I don't get a legendary? Има. Нещо да я отвори ми! Oh my god, I'm gonna die. Не, това Кристо. О, спа. Не искаш. О, шит, как се радва. Добре, човек, по-кротко. Oh my god, Хората, yo! Fucking got the Sparky. I don't know how I did that. Dude, I got Sparky. Добре, аре. Yeah. Oh shit. So we're about to open this. О, Саут. Super happy. О, шит, ще му се падна от турнамент. That's a lot of gold. I really О, шит, не, камера ли? 11 карти. Аха. Вече се сетих, защото... got a bunch of goblins. I don't really use Royal Giant, but Реагент, Мортар. we got some mortars. We got a skeleton army. Тесла. Ето това е като супер меджикъл. And О, шит, ако е легендари. О, шит. oh my god! О, не викай! Добре, хора, не знам защо трябва да викате, като ви се падна легендарка. Просто може да се радвате, може да ви е късметлийски деня, може да ви е хубаво да ви е много хубава деня. Ама просто няма защо да се радвате, защото това е все пак игра. Гледай колко къде си. То бате, що не ти се падна легендарка да взема се самоубия, бе? Кажи не, бе. Аре, стига, бе! Тук само само самолети минават. Много са минали. Аре. 2,
Брат. Е, такива заухари. Чакай. Е, такива заухари на едно ги мреже да си снимат телефона с друг телефон и да го качват във Фейсбук, защото бях засекал някакъв такъв. Беше си снимал екрана с друг телефон, като се няма скриншот, брат. Просто го скриншотни или просто си свали Mobizen да скриншотнеш от Mobizen или да снимаш направо клип. Я мукни, бе. Но тук не се спря. Гледай колко е просто. Мокнете! Ако влезна вътре, ще видите. Оу, шит. Оли, шит! Баси от Golden Chest. Защо трябва да си снимаш краката? От Golden Chest. Това е много яко, просто това трябва да си баси късметлията, бе, бате. Толкова се радва, че си показа и краката. Купил го е за... Така да започваме, съжалявам за кратката пауза. Ако дали сте разбрали, че е много кратка пауза. Това не играеш ти. Абе, баре. Гледай сега как... беге! Коки отвори! Ето, Коки отвори! Бате, какви са те късметли, бе? Аз ако си купа, нищо няма да стане. Аре! Мале, как кръщи миличкото? Пътето се издра гласа, бе! What the fuck? What the fuck? Аз настръхнах, бе! Ти сте хора, видели как кръщи? Чули как кръщи? О, shit. Аз ако така кръщи направя над 2 седмици без глас, бе, бате. То се разрева, бе, брат, то се разрева. И така, това беше. В смисъл, свърши. Бате, ти ще се бъркаш в нашия канал. Съжалявам, ако ви е било тъпо. Ако не сте го гледали, го гледайте. Ако не сте ни гледали клипчетата, харесайте. Ако искате да ги гледате, харесайте, се абонирайте за нашия канал и така ще разбирате кога качваме нови клипове. И чао!